Хайде, ден пети. Вече имам чувството, че ще прегракна още малко, ако повикам и ако се вълнувам. Ден пети е свързан с гласа и израза. И какво по-хубаво да усетиш, че си прегракнал от вдъхновена реч, от ентусиазъм си прегракнал. Толкова много си викал, толкова много си се палил, толкова много си говорил и сте обсъждали планове, мечти с хората, с които горите заедно, че вече не ми останаха сили, обаче огъня продължава да гори в мен. И така, аз съм съвършен израз. Ден пети. Въпросите за личната работа в дневника. Кои артистични дарби? Кои артистични дарби и заложби бихте спонсорирали от другите? Ха. Помислете, кои са талантите, кои са качествата, които бихте помагали от другите да се развият? Ако вие сте обичали да свирите на пиано, бихте ли помогнали някой да свири на пиано? Или ако вие сте спортували, бихте ли помагали на другите да спортуват? Как? С пари? С терен? Да направите площадка? Или като станете треньор? Или като направите стипендия? Или като дадете 20 лева на някого? Кой е таланта? Кой е артистизма, който бихте подкрепили? Кое е умението, което бихте подкрепили? Ама аз нямам пари или аз не съм в тази част от живота си? Чудесно! Може би нямаш да дадеш 10 милиона, а би ли дал 100 лева? Или би ли дал 10 лева? Защото вие какво мислите? Че дарителството е лесно, когато си напреднал? Защото имаш много? Не. Само преди 2 дни говорихме с един приятел и той вика, нали знаеш, че парите никога не стигат? На един не му стигат 100 лева, на друг не му достигат 10 милиона. И аз викам, да, верно, че беше така. Един наш наставник по същия начин ни беше казал, века, ние сме с 300 милиона назад. О, прекрасно, чудесно. 300 милиона не ни достигат. Как мислите, като не ви достигат 300 милиона, дали ще може да дадете 300 хиляди? Или дори 3 хиляди? Не. До такава степен ние се обсебваме от това, че нямаме нещо, че ама как така сега ще помагам на другите при положение, че аз не мога да си помогна сам. Тренирай, човече, тренирай. Ако ти свикнеш от малък да помагаш, тогава ще можеш и като голям да помагаш. Ако не си тренирал на време, да не мислиш, че после ще ти е по-лесно. Няма да ти е по-лесно. Не се става лесно меценат и спонсор. Не се става дарител лесно. Вие мислите, че се става дарител лесно в нашата фондация. Не, това е къртовски труд. Това е по-сложно, отколкото да отслабнеш 20 кг или да станеш фитнес модел. Това не го правят хора, които имат. Това го правят хора, които са тренирали да бъдат. Вие имате да тренирате да бъдете спонсори и меценати. Имате да тренирате да бъдете треньори на другите. Да бъдете подкрепа. Както казва един от моите треньори. Ами то не е лесно да правиш добро за другите. Даже бъдете спокойни. Първите няколко пъти, в които се опитвате да помагате на другите, никак няма да прилича на помощ. Повече ще е като да им пречите, отколкото да им помагате. Но не се бойте, давайте, хайде. Лека по лека, както ако дълго не е текло там вода, естествено първо ще излиза мръсотията, но после ще тръгне чиста вода. Ще тръгне чиста вода. След калната вода ще тръгне чиста. Какво трябва да правим? Просто трябва да правим това отново и отново. Защо? Защото повторението е майката на умението. И затова, за да помагаме на другите, ние трябва да се научим да умеем да помагаме на другите. И тогава да помагаш на другите чрез спонсорство означава, че ти трябва постоянно да ги спонсорираш. А в спонсорството ти израстваш. Знаете ли някой спонсор около вас? Не знаете, да? А родителите? Нима не са спонсори. А шефовете? Нима не са спонсори. А доброжелателите? Нима не са спонсори. Учителите? Те са спонсори. А хайде пробайте, сега е ваш ред. Втория въпрос. Кои са добрите истории, които най-много обичате да разказвате? Добрите истории. Кои са добрите истории, които най-много обичам да разказвам? Смешни истории ли са? Тъжни истории ли са? Това са истории, които разтоварват другите или са истории, които ги зареждат? Това са истории за вас или истории за другите? Истории за стари времена или истории за бъдещето? Какви са тези истории? Или някои от нас просто обичат пикантния биперлив език? Какво правите? Възбуждате другите? Или какво? Стимулирате ги? Или какво правите? Предизвиквате ги? Коя е вашата история? Кои са историите, които разказвате? Ама аз не разказвам истории. Ами не разказваш истории. Току-що разказа една история. Аз не разказвам истории. Или аз нямам талант за тези неща. Или аз съм добър слушател. Или аз съм роден в бедна страна. Охо, ето ти история. Или моята заплата е малка. Или майка ми е болна. Или семейството ми е трудно. Или той не ме разбира. Това също е история. Кои са историите, които разказваш? Айде, това е
по-важната част от този въпрос. Но след това, разказвам ли изобщо добри истории? А? Коя е добрата история? Изобщо разказвам ли добри истории? Аз критикувам другите, защото съм перфекционист. Супер! Това добра история ли е? Че ти си перфекционист? Да, вероятно е добра история, която разказваш на себе си, но другите слушат лошата страна на тази история, а именно техните неумения спрямо твоите съвършени представи за свят. Можеш ли да промениш това? Можеш ли да промениш езика си? Можеш ли да насърчаваш другите, вместо да им кастриш проявленията, перцата? Можеш. Ето аз идвам оттам. Особено ако идвате от такова семейство, ако фона ви е такъв, нали? Основата ви е такава, базата ви е такава, най-вероятно дори не осъзнавате, че вашия идеализъм се е превърнал в яд от черни врани. Защо? Защото всички от идеализма ви виждат само чернилката и пропускат да разберат, че за тази чернилка се крие един идеал. Проблема на творческата интелигенция. Особено в тази страна. Колко е интересно. Кои са добрите истории, които най-много обичам да разказвам? Не стига, че ги разказвам, ми трябва и да ги обичам. Че и другите трябва да ги обичат. Добра реч, да? Силата на съвършения израз. Третия въпрос. Коя е истината, която бихте защитавали до край? Ха, истината. Коя истината? Каква е истина? Каква е истина защитавам изобщо? Коя е? Защитавам ли някаква истина? В думите ми, в мислите ми. Какво откривам? Какво откривам там? Чи да я защитавам? Съзнателно или несъзнателно? Вероятно, ние защитаваме някаква истина, защитаваме някаква идея. Някаква идея за времето, в което живеем или за сексуалната си принадлежност, може би. Кой знае, или аз съм професионалист, или аз такива неща не правя, или пък аз правя така, или аз съм си такъв. Това пак е истина. А би ли я защитавал до край? Има ли ситуация, при която би отпуснал тази истина? Която би се отказал от нея? Или може би тя няма да те припознае? Аз съм такъв. Добре, има ли други такива? Може би има. Те биха ли те припознали като такъв? Примерно добър човек, или професионалист, или щедър човек. Аз съм много щедър, ама другите са неблагодарни. Въпрос. Искаш ли да питаш другите, щедър ли дали ти си щедър? Не е лесно, да? Ама нали знаеш тук, охо, това е истина ли? Това е истина ли? Би ли я защитавал? Има ли изключения? Ха, че тогава какво би защитавал човек до край? Особено ако всичко е относително, ако особено, ето ти говориш, всичко е въпрос на гледна точка, това са различни нива на истината. Чудесно, а има ли ниво на истината, което да е универсално? Има ли истина, която да е моя и твоя едновременно? Има ли истина, примерно, която да е общовалидна в организацията, въпреки че е пълна с конфликти? Ха, много интересно почна да става. Имаш ли как да стигнеш до тази истина, която да обединява и на тази страна, и на отсрещната страна, че и на третата страна? Как се прави политика? Как се прави държавна или междудържавна политика? Тук нещата станаха. А ти какво мислиш? Че не се занимаваш с дипломация и политика? Просто са ти тихи дипломация, тиха политика. Най-вероятно неосъзната. Политика в тъмното. Политика на кюше. Можеш ли да промениш това? Можеш ли да го изкараш на листа? Хайде, давай. Сега е момента. Коя е истината, която би защитавала до край? Страх ли те? Абе, малко ме е страх. Ама това са големи неща. Ти сега ни караш да пипаме тук, там. Окей, супер, давай. Сега е момента да си играеш на светло, нали? Забавлявай се. Представи си, че имаш цялата сила. Или окей, имаш много страхове. Давай, разпиши ги. Разпиши ги, няма никакъв проблем. Това е все едно да изкараш мокри дрехи на простира, на слънце, или все едно да пуснеш мръсни дрехи в пералня. Какво толкова проблематично има? Твоя списък, твоя лист хартия е просто твоята пералня. Просто изкарваш мръсотията, която се е събрала под канапето. Нищо страшно няма. Хайде, давай, аз съм с теб. Ден пети, аз съм съвършен израз. Хайде, до утре. Успех!